И здравейте хора, аз съм Венкаторка, за днес с Дъбчо БГ ще играем Minecraft Egg Wars. Хвърляй се някъде. Няма. Няма. Хвърлих се някъде. Къде? Каза някъде, де да знам. Натиснах рандом. Сигурен ли си? Да. Бъгнах се. Добре, пич, къде си, човек? Чакай, аз се бъгнах. Тотално. Оправих се. Дъбчо, намерих та. Не си ме намерил. Няма та. Да, нямам. Няма та? Аха, нямам. Ей та. Просто съм натиснал това. Часовника. Ще го натиснеш, ама. Какъв тим сме? Аз викам да сме Лима. Чилоти си. Или Грин. Лаймо е. Ще седим лайм. Аре, аз съм лайм. Забрах да кажа здравейте хора. Да, забравя си. И аз те викам. Че нали казах бе, просто съм забрал. Май си забрал. Сприл е. Не съм аз. Спри се, бе. Виж го това, какво ти чувърка в газа, бе. Спри се, бе, човек. Ще ми пиша създателите на сървъра ги баннате и тия, които спамят. Те всички Виж го, бе, спамят. защо толкова стъптосо е? Толкова ли си просто е, момче? Ти е ново Виктор и Тадрас. Окей, какво правиш сега, ти ми кажи? Просто ще се изключа звука на Майнкрафт. Няма да ви. Аре бе, давай бе, колко искаш го прие, колко си искаш го прие сега. Да ти Като бъг. почнем игра, тогава ще го пусна. Това пък куката. Виж го това, бе, кука. Проверете в на Дъбчо БГ канала, има едно клипче, в което Дъбчи играе рън. Мълчи там, аз ще му сменя името. Дупчи. Дупчи. Да те поправя. Дупче ми. Направи се билдър. Няма пък. Направи се билдър. Няма пък. Той да не е нашия мап. Не е нашия. Абе, не знам кой мап е, обаче играй сега. Падна ли, бе? Не бе. Малумник. Не съм паднал бе. Не знам, бе. Правя път към средата. Еми пре, аз ще направя меч и облекло. Ти си бодибилдър. Аз съм билдър, да. Бодибилдинг. Ра-та-та-та. Окей. Какво? Вижте сега. Нуба Кой как умря? играе Майнкрафт. Кой Никой. умря? Кога взеха яйце на някой бе? Заобградете нашето яйце, че като ги гледам тия. За обградено е, бе. Нашия пич е толкова бърз, че... Толкова бърз нищо не е направил. Како е? Не е заобградено, свободно си е. Абе, не било за обградено. Не е заобградено, аз го заобградя в момента. Между другото, ние сме първи по средата. Да, знам, защото аз направих пътя. Какво знаеш ти? Язуе. Аз тук си взимам диамантчета. Но де ги взе тия диаманти, не те е срам. В средата, уе. Кога отиде в средата? Наскоро. Използвате ми пътя, който аз го направих, не бе срам. Юп. Ох. Вижте чата. Вижте чата. Какво да видим на чата? Нищо, Дъбчо умря. Не е умря, бе. Къде пиши? Не. Доказателство имаш ли? Да, бе. Клипче. Къде? Да видиш. Какво клипче? Какви клипчета ми говориш, че?
Всяка ти шибна една кирка в главата на ти кирка. Значи Как още. чирка, бе, взимай се, бе, бягай от тук, аз имам 30 диаманта, мога да купя с тях, бе. Не можеш. Трое се да ме купиш. Дай ми гето, видим дали ще ме подкупиш. На къде беше нашата база? Не знам. Кога взеха яйцето на сините, бе? Идва един червен да е там. Знам. Остай го да дойде. Да им отида за яйцето. Аз им се промъкнах. Аз съм мишка. Какво става, приятел? Зърпче. Как си? Тя ма чакалят на вратата. Ще те трепа. Айде спринт. Правя един стак диаманти и си отивам в базата. Знаеш колко GG. диаманта имаме? Взех ми яйцето на червените. Точно 64. Задъра, брат. Задъра. Умря ли я мой? Сега ти ще умреш. Дъпчи. Ами... Играе рън. Аз съм Той е. самогъзник. И няма да активирам нищо. Червените почти са елиминирани. Сега ще ги убиха, ма... Оп. Важното е, че ги взех. Благодаря за броните, имах нужда. Ти дъма ли си, бе? Да, е, фул. И кирката ми е за 20 дъма. Нещо на мен да дадеш така. Да, е, имам 12 дъма. На мен само кирка ще ми трябва, ама аз ще умра, тъй че нищо не ми дай. Червените са взети вече, виждам едни да си правят път. Аз съм за яйцата, за друго не ме търсети. Бият ма. Убиха ме. Как ме убих, че? Хакери. Чай, да пусна диаманта тук. Хакери, да ми. Той иска 20 диаманта, бе. Идват ни за яйцето, Ще Идват ни за направим яйцето! подарък. Лилавите са ни при яйцето, Чакай малко спокойно. Какъв е тос, бе? Тос ме Лав. бе! Билта. Как ще ме вземеш, бе? Надявам се да нямат кирки, яйцето ни е заобградено. Как ще ме уби тос, бе? Нямат кирки, нямат кирки. Нямат кирки, какво да се тревожим? Не бе, не му убивай, бе. Нямат кирки. Как ще уби като си с дъма броня, бе? Аде? Бах това с един камен между главата, айде долу. Те дъма броня. Такава ни беше ли само до айрана? Еми, за дъма съм си го включил. Ари махни се, бе. Убихте ли го? Чакай, бе, ти умря ли си, бе? Аз умрях 1000 пъти. Виж чата. Не го гледай. Аз така се бия. Аз съм самогъзник. Съм късник пък като ни вземат яйцето и ще ме видиш. Еми, код тако. Мен не ми пука. Фарми аз тука дъмата. Сериозно не. Колко искаш да лавиш, бе? Поне вземи един меч. Как, бе? Задъра мой. Задъра. Имам 23 диаманта, бе. Вземи един меч и вари го убий тос. Кой да убива, бе? Пари няма. Няма къде се бърши да те Ще мълчи там ти, бе. Айде, взеха ни яйцето. Еми, доби ти си виновен. Аз! Ти си фармиш на дъма генераторчето. Айде. Гъзника се фарми там. Още ли си фармиш? Също продължава. Хвърли Айде. малко храна, бе. Ще ми се бити тука. Изпотрепах ги всичките. Я мога отпуши тук, бе. Искам да излезна малко. Гледай си работа, даже отивам купя обсидианта, запуша още повече. Мерси. Само че аз излезнах. Ари, бе. Чакай. Аз го убих, спокойно. Няма значение, отивам да взема още малко дъма. Аз ще вземам яйца, това за дъма ще ми ходи.
Ако ме убият, ще ме убият. Оп. Оп. Ако ме убият, ще ме убият, нали те? Не, направи грешка. Ще се жертвам за отбора, ей. Не, няма да се жертвам, защото тя са дъма. Ай, GG, чао. Приятел, Папа, им се жертва. сега дом за тебе. Дойдеш, не дойдеш, няма как. Ако те убият, умираш. Няма значение. Няма спасение. Спринт за живота си. Взимам една кирка тук. Хелп. Хелп. Имам 9 диаманта. Идвам към базата ни, като той да ми помогни. Добре, бе. Щото ме гонят. Гонят ли Само малко? ми ела, само ми ела. Само ми ела. Арде, майта фана страха. Ще ти кажа. Даже каска ти хвърлих там. Ей го! Спокойно, бе. Аз те пазя. А щом ти ме пазиш, значи няма да умра. Спасен съм. Идват още двама, приятел. Аз нямам с какво се бия. Айде, хвърляй сега там умирай, бе. Айде! Венкатора умря. Добре ли е? Емич. Аз спринт и мен ме убиха. скачат. И мен ме убиха. Ди- Ай, ливаме. Толкова го качваш. Какво Приятел, трънкаш, бе? играем още едно Skywars. Егуарчи. Опс, аз влязох на Егуар Сол. Къде ще играем? Да, влезнаме в Егуар Сол. Мълчи там. Ще играем, айде да влезем в Under the Sea. Окей, ти казваш. 4. Има 5 от 12. Влезе ли? Чай, че хълцам. Ари да сми Сини. зелени мангали. Аз съм зелен мангал. И аз съм. Ари да си направим нашото паркурчетка. То къде беше? Аз го забравих. Къде беше? Сега ще го намерим, бе. Къде си венкатора? Няма, той има 10 секунди. Его. Ей, това не е. На една секунда я го направих. Билдър. Аз отдавна съм бил дърва. Отдавна си ти. Само Къде си двамата ти, бе? не са. Как двама? Трима сме. Първи път към средата. Давай. Защото аз не я знам къде е. Еми ако ми дадеш купчета ще направя. Нали са пусна билдър? Даде. Ами. Еми ще им трябва точно купчета, тия 20 купчета няма стигнат за нищо. Ей, сега да заобградя яйцето. Приятел. Заобградено е там. Да има. Ти снимаш ли клип в момента? Да, уе. Отиваш ли към средата? Вече да. С почти 50 купчета. Не са 50. Еми, точно 50 са. Не бяха точно 50, ама колко толкова си е там е по средата. Вземи моите, аз да се хвърля за още. Ей, тука са. Върни се! Върни се! А, така. Аз се хвърлям за още. Сега са точно 50. Точно ти. Давай, даже малко повече. Сега са по-малко. Аре, Сега почни да издигаш нагоре като стълба. Чакай, бе. Аз много на такова. Видя ли някой се хвърли? Да. Какви са тия калпави пътища? Аз ще умра. Няма да умреш, бе. Има ли някой, който да си е направил път да им скачам за яйцата? Чай малко, ето къде да го направя като хората. Нямам повече купчета. Имаш ли купчета да ми дадеш? Тък му се хвърлих да ти донеса още, аз нарочно се хвърлих. Що знаех, че ще ти трябват купчета.
Май знаеш. Да. За къде ти трябва купчета? Видя ли, че знаех? Да, Да. дай ми. Аз чем да си взема една кирка и да ги чакам да си направят път. Малко храна да си взема така. Стигал е. Не му и без да падна, бе. Падна ли? Не в такъв смисъл. Ага. Имам почти стак диаманти. Мгм. Знаеш какво означава ти? Ще оправиш генератора? Колко ми е от това страна? Май ще го оправя. Няма, ще го направя много ясно. Не често правя стак диаманти и идвам. Че... Нашия човек си седи афъка на това. Да се При, стоя. яй... при яйцето. Ние и без това правим играта. Ма току смени двамата някой да наби. Малко предишната игра набиха така, ама то беше загрявка това. Чай, че сега по този калпав път, дед го направих. Ми аз ти казах, че е калпав. Майко, шибнах се в стъклото и щях да падна, брат. Той си, че добре. Има зле в нашата база, да знаеш. Да, бе. Знам. Заповядай. Макар, че можеш да си купиш дома, заповядай. Щото купих две по случайности, не ми трябват. Нищо е. Аз имам тук 35 диаманта. Ще ми свършат работа. Да видим за кой ще се хвърлям. Мина сините яйцето им замината и че няма се хвърлям за тях. Фърля се към червените. На къде са те? Иди в средата и ще разбереш. Започна ти път към сините. Аз нямам блокове, с какво да го започна? Ела тук, бе, пич. Сега сигурно ще се правят да направят път към нас, ама ако се правят ще ги прибием. Нали? Какво ти искат той да правят? Ние сме уинари от сега ти казвам. И сега гледаш, тия вече са пълни дъма и двамата идват и да, Малко зор. с кил аура. Скил аура и се отказвам от живота. Що е, кил аурата не е чак толкова лоша. Ако им влезеш в груп на някой с кил аура Аз съм ги убивал те. и го прибиш набързо и кил аура друг път. И то пише в чата Дъпчо БГ. Ела да ти купя един меч, бе. Не ми трябва. Дъма И меч не гледаш... Да, не ми трябва. И гледаш то в чата хакера пише Дъпчо БГ е хакер, защото ме уби докато бях с кил аура. Найс. Да изпише нещо такова. По-лесен бан. Да. Къде си? Идвам с теб. Аз сега ми се хвърлям за яйцето. Аз тук в едно чест ще оставя 12 диаманта да има. Надявам се да не ме видят. Аз съм нинджа. Дъпчо нинджата. Аз съм мишка по-скоро да имаме. Почти паднах.
Найс, мишка. То нещо ме предизвиква на битка така. Не знае ли с кой се закача? И падна естествено. Забравя да си взема лък, ама нищо. За какво ти е лъка? Що ли? Помога на че яйцето им е много лесно за вземане. Къде си, лай? Взех им яйцето, къде съм? Как ме избиха, бе? Някакъв без броня дойде и ме уби. Ами като заговорихме за кил аура... Кой ми звъни, бе? А, чакай, ще ти затворя череля да ми е извъни. Умирай, умирай. Какво става така, бе? То сега, ако не беше хак. Той ми открадна диамантите, бе. Виж го този. Вандал. Е. Ще пофармим малко на генераторчето. Ало. Били ги, бе? Венкаторе. Венкаторе, били ги, бе? Какво? Били ги? Убиха един червен и като по чудо другия ма уби. Я знам, обаче страшно бързо ма уби. Аз ти казах, един от червените има кил аура, 100% съм сигурен. Точно той ма уби. Да. Защото без броня... Аз съм... Ти знаеш какво дъмъга ми вкара, бе, с някакъв Iron Mesh ли с какво беше, не знам. С Iron Mesh аз бях пълен от златото бронята. Той ми влиза. Трак с Iron Mesh ме изби. Ай, какво фармиш тук, е? Нашия, нали? Казвай му да се маха на този пръч. Пиша му, че е пълен дъма да се махне от тук. За какво ще ми фарми тук? Ела ти гивна 8 такова Дъма? Да си вземеш нещо там да се почерпиш. Аз вече имам 20 дъма за една броня. Гледай го този, какво фарми дъмато? И тук Като ти е пълен да съм ти хвърли още. Той е пълен диамантен и фарми дъмато. Много ма дразен такива, между другото. Деца пълни диамантни фармят дъмато, нали? Да. И за какво фармят? За златна ябълка ли? Идва някой към нас, видях му нейм тага. Докато купувам неща, видях му нейм тага. О, мерси за храната. Аха, ясно за какво съм дъмът. Ясно за какво съм дъмът. И аз му видях, не им тага. Апгрейдва голда. Уби ли го? Не, само виждам, не им тага. Аз ще се скрия така на едно място. Виждам го. Той е слезнал отдолу, да знаеш. Отдолу е. За яйцето ми.
Да, е там отстрани. Качвай се така. Аз трябва да си взема меч. Как му удреш през блоковите, бе? Ела помагай този шама, вземи, бе. Ръката ти, ако се показва през блоковичи... Аз го убих, бе. Аз се хвърлих. Хвърли ли са? Да. Нарочно, като свърши играта, се хвърлих. Аз винаги те правя. И това беше за днес, хора. Ако ви е харесал клипа, лайквайте и се абонирайте. Благодаря. И за мен